Здравейте! Продължаваме с лекция 2 от цикъл радиестетични лекции. Надявам се предходната лекция да ви е харесала. Там нещата са повече теоретични, но ние не можем без тях. Защо? Защото ако не работим по законите, в нашата страна ще имаме проблеми. Ако ги спазваме, ще продължаваме смело напред. Това също важи за вселенските закони. Като си има предвид, че на тяхна база се опира нашата работа, още повече трябва да ги знаем. Дали искаме да ги спазваме или не, за разлика от нашите човешки земни закони, там просто нямаме избор. Дали искаме Вселената да е неразумна, това не зависи от нас, тя така е създадена. Така, да продължим напред. Да се представя, аз отново съм Иван Пълно. Вие не сте. Как точно? Искам да формулирам следното. При нас енергийната терапия протича на 4 основни етапа и множество подетапи. Първото нещо, което правим ние. Определяме дали даден човек, който се нуждае от енергийна терапия, обърнал се към нас, има направена магия. Така както нашите емоции и мисли не разболяват, така и енергията, насочена към нас по определен начин, от други хора също не разболява. Една част от тази насочена енергия се казва магия. Най-разпространената е черната магия. Тук не става въпрос за вяра, който иска нека вярва, който не иска да не вярва. Това също няма да промени същността на нещата. Магия е имало, има и ще има. Продължава да се правят, може би навсякъде, не знам. Имам наблюдение само за Балканския полуостров. Магиите, само да кажа няколко неща за тях, са няколко вида. Съществуват разделения на магиите на албански, на африкански, на алжирски и на какви ли още не. Не е нормално нещо, което е направено в една държава, да го кръстим на тая държава. Защо? Магиите имат определен честотен диапазон. Една магия трябва да бъде в този диапазон, за да работи като магия. Дали е направена в Албания или в Алжир, това няма абсолютно никакво значение. Така че излишно е да разделяме магиите на териториален принцип. Защото ако продължим в тази насока, ние може да ги разделим на области в съответната държава, на населени места, на квартали в населеното место и на хора. И тогава магиите ще станат милиони. Това е абсолютно излишно. Много добре знаем за електричеството. Ползваме го всеки ден. Но знаем, че това, което е опасно за нас, трябва да има определени параметри. Примерно опасно е 220 волта при 50 Hz честота. Ако се допрем до клемата на акумулатора или до двете клеми, където 12 волта, постоянен ток, там няма да има такива последствия. Също важи и за магиите. Те са в определен честотен диапазон. Къде са направени, не е важно. Магиите. Спирам се на няколко вида. Основните. Първата магия, за която искам да споделя, е кармичната магия. Какво представлява това нещо? Тази магия не е изчистена на времето, за това, че човека има съответен кармичен грях, който не позволява изчистването на магията. И тя пристига до наши дни. Така че тук трябва да подходим творчески, за да може да ликвидираме тази магия. Другата магия, която също е много разпространена, се казва поведенческа магия. За да може да стане по-ясно, тук в нея влиза и така наречената любовна магия. Поведенческата магия идва от името и променя поведението на хората. Не е задължително да ги уврежда, те просто променят поведението си. Възможно да ги уврежда, да има в последствия неприятни ситуации за тях, но в общи линии може да не ги уврежда. Затова трябва да се търсят по-отделно. Да се знае не само дали намалява нашата енергетика, но колко е самата увреждаща сила. Потенциалната, защото може да няма още кинетична активна енергия от тази магия. Другата магия, която е много важна за нас,
Това е черната магия. Много е разпространена. По нашите земи се прави от хиляди години. Много сме добри. Магията е безкрайно неприятна. Има много сериозни последици от нея. Затова винаги, когато започвам някаква енергийна терапия, винаги проверявам за наличието на черни магии. Без отстраняването на тази магия, без излекуването от тази магия, ние не може да продължим напред, защото или няма да имаме никакви успехи, или нашите успехи ще бъдат краткотрайни. Ние трябва да държим много на нашите имена, защото това, което правим, не се вижда и поради тази причина ние трябва да имаме и трайни успехи. Не е редно човек през 2 седмици да идва при нас да казва за своите проблеми. И затова първият етап от цялостната енергийна терапия е ликвидиране на черната магия. Има още магии, след малко се върна отново на черната магия. Има водомагии, които някои ги смятат за много страшни. Да, разбира се, те също могат да бъдат много страшни, но те по принцип са локализирани някъде, на физическо ниво. Тук черната магия прониква навсякъде във всички възможни енергийни центрове, които в един момент имат енергетика, която е по техната норма. Друга магия, която е характерна, е предметна магия, прави се върху предмет, може да бъде и вода, и пясък, и каквото и да било още. И тази магия по принцип попада в нас, в нашата аура, от самия предмет. Може да го носим този предмет, може да бъде също и някакъв вид облекло, така че също това трябва да се наблюдава, да се внимава за него. Много често тия магии са направени върху някакъв предмет, който е наш любим в един момент, предизвиква някакви спомени, които са свързани с екскурзия, пребиваване в друга държава, просто добри спомени и това ще го държиме до главата, когато, примерно, гледаме телевизия. Какво трябва да правим? Да не гледаме телевизия. Няма да не помогне. Така наречената дефиксионна магия. Тя наподобява наложените програми, които са с точно определена цел, но е в сферата на честотите на магиите. Нещо трябва да се случи на този човек лошо. Затова казвам, че прилича до някъде на наложените програми, но не съвпада по честоти с тях. Дефекционна магия. Друго нещо, което е при изчистването на магии, при тяхното ликвидиране или най-точно казано излекуване, не винаги човека, който изчиства, ликвидира магията, излекува от нея, може да изчисти напълно. Затова остават някакви такива парчета, фрагменти, слус мъгла от тия магии. Също когато някой се опитва да прави магия, но не е вежда в занаята. Получава се някаква магия с много ниска стойност, която не е в истинския смисъл на думата магия. Това също е нещо подобно на слус мъгла, фрагменти от магии. Това нещо трябва да се наблюдава и да се изчиства периодично. Особено хората, които са много често атакувани. Да се върна на черната магия. Какво се получава там? Магията, като начало, се въвежда или импрегнира в нашата аура. След това всеки един енергиен център, на който по някакъв начин енергетиката му намалява по различни причини, тя вземе и това место. И така, докато вземе всички енергийни центрове. Затова магията е много неприятна, много опасна. Какво е необходимо? Трябва да се излекуваме от тая магия, защото това е енергия. И тази енергия ние трябва да премахнем от организма на човека или от нашия организъм. Тук само да вметна, че хората, които могат да развалят магии, следва да имат дарма. Ако това не им е дадено, те не могат да развалят магии, въпреки техните опити. Има много такива случаи, хора, които не могат да развалят магии, пробвали се, твърдят, че развалят магии, техните клиенти идват при мен и аз установявам, че тяхната магия, да речем, последните 2 години не е развалена. Ако върнем времето назад и проверим, ще видим, че преди 2 години магията, ако е била 90% и в момента, във всеки един момент, от тогава до сега, тя е 90%, което ще рече, че тя никога не е развалена. И затова наистина е необходима дарба, защото и винаги се работи с космическия разум.
Защото това е много негативна, силна енергия и ние също може да пострадаме от нея. Та това е. Другото нещо, което е. Дали е достатъчно да излекуваме от магията? Според мен не. Знаете ли защо? Защото някой от нас, ако сега развали една магия или ликвидира, не се знае след 5 минути дали тази магия няма да му бъде направена отново. Тогава ние ще бъдем обвинени, че не сме си свършили работата. Не е така. Просто човека, който прави магии, е успял да установи, че тази магия вече не действа. И ще направи от начало. Отново ще направи магията. Тръгваме от АБ. Какво трябва да направим? Това, което аз предлагам, което ми е дадено, са така наречените персонални защитници. Може да ги видите в сайта www.biopole.org biopole.org и то е с точка отгоре. Може да го намерите като име Иван Паунов или самото biopole.org. Какво представлява защитника? Защитника представлява една специална програма. Тази програма се персонализира за определен човек. И тя работи само с него. Един вид, ако защитника бъде откраднат, персонален защитник се казва, той няма да въздейства на човека, който го откраднал. Той ще работи за човека, на който е. Друго характерно за този защитник е, че той не се налага да се носи в себе си. Ако вие сте в Аляска, а вашия защитник е в Нова Зеландия, той ще работи за вас. Носителя на самата програма представлява една флашка. Аз не знам, при мен всичко пише наобратно, защо така не знам. Се едно огледало. Това е флашката, вече има нова визия. Отскоро ще започна да я предлагам, но самата визия е нова. Самия защитник няма промяна. От 14 януари вече имам последна версия, което е много сериозно. Тези, които имат стари версии, 22, говоря за хората, които имат такива защитници персонални, не се налага да ги подменят на този етап, но аз не мога вече да актуализирам с версия 24N1. Този защитник е уникален в световен мащаб, не се предлага другаде. И действително върши перфектна работа. Много хора вече са го изпитали, са изпитали действието върху себе си. Те са защитени. Магията ми е ликвидирана. Да речем след дълго ходене по различни хора, които твърдят, че имат дарби да развалят магии. Накрая стигат до мен и разбират какво е това да нямаш магия и какво е да си защитен. Затова винаги предлагам този защитник, тук пише на чужди езици, да, този защитник вече заедно с развалянето на магия. Изработвам защитника, персонален защитник, след това развалям магията. Теоретично няма и 1 секунда време да бъде направена отново. Как може да бъде пробит? За сега не е пробиван. Как може да бъде направена отново магия на човека, който има и такъв защитник и му е развалена магията, разбира се. Ако самата енергетика на човека по някакъв начин се срине, дали ще бъде от силен стрес, емоции или редица други фактори, ако енергетиката е достатъчно ниска, тогава може да бъде направена магия. Следващия път ще се спра и на психотронните защитници, които ги направих само за това, защото чрез психотронните оръжия може да се смъква енергетиката на човека. И по тази причина да му бъде направена магия. И ми стига за днес толкова. Пак да ви кажа, че съм Иван Паунов, да не ме забравите. Моля ви, гледайте, ако имате желание, ви хареса тази лекция, споделяйте. Нека стигне до максимален брой хора. Защото това, което го има при нас на Балканския полуостров, е много сериозно с тия черни магии. Какво да ви кажа друго? Всичко най-добро. Следва продължение. Чао!